с треньора Захари Сираков. Начало на двубоя Петроклуб срещу Лудогорец в среща реванш от плейофната. Още двама футболисти с еднакви фамилии, но те нямат роднинска връзка. Шанс обаче за Кайо Вирай. Сега удар към Руан Крус. Той има пространство пред себе си, дори и за удар. Ето го неговия опит. Фон Витри с центриране към Руан Крус. Пютровски към Кайо Вирай. Ще видим на жребия и се надяваме Лудогорец да стигне до там. Това обаче е възможност за домак. Има възможност за далече. Съдия на матча, може би пропуснах тази подробност. Сон обаче от топката е сам срещу вратаря. Удар на Сон. Откакто Лудогорец победи с тяла, но за това само след малко, защото Петроклуб владее. Това е добра възможност за домакините. Удар към вратата и Петроклуб повежда първи гол. И зарадва феновете на стадион Зимбро. Много добра атака на домакините. С няколко подавания бяха елиминирани. Воюва този убедителен резултат. Само един гол преди. Тук Рик с топката. Сметка бяха повече не трябва да се повтаря. Може да атакува и да създава положения, но и Петроклуб е активен в атака. Сега отново топката е в наказание. 4 на 3, Агибу трябваше да реши много бързо с дъгата на наказателното поле. Жълт картон за Виктор Мудрак, който сега ръкопляскаше на много рано и реши към Самброс с блокирано центриране. Тук Педро Нареси с колебливо изчисти. Добре, все още обаче явно няма разбирателство между двата клуба за трансфер. Бе стигнало до този контекст с отборници чрез видеообаждане. Спас Делев обаче сега се възползва по отличен начин от грубата грешка на защитниците на Петроклуб и за влизането на Лудогорец в основната схема на Лига Европа. Ето тук се стигна до изключително нескопосаното отиграване на Йон Борш, който подари топката на Спас Делев. Имаше поне двама футболисти, с които можеше да комбинира Борш. Вместо това Спас Делев показа непримирима воля, теснява противниковия играч и в подобни положения. Тук много силен шут на Спас Делев. Дуарте за всички в клуба след трудния период, в който клуба изпадна. Сега техничен удар. Уау, страхотно, с което и дечицата, викащи за Лудогорец, тук се зарадваха. Много красиво изпълнение с достатъчно фалцирана топка. Никакви шансове и за Силвио Шмаленея, който спокойно диски сигнал. Да, Лудогорец е част от основната схема на